Здравейте, приятели! Днес е един прекрасен и слънчев ден в Орус и с нашият смагозавър се намираме в близост до нашето гнездо. Виждате, това са... излупило се ново смагозавърче! Колко е приятно, че нашият биологичен вид се развива подобаващо в тази приятна за живот среда. Ние сме се адаптирали към нея, докато не дойде моментът, в който се развиме до такава степен, че ще започнем да адаптираме средата към нас. Една от тънкостите, които исках да споделя с вас за тази невероятна игра, е, че вашето развитие във всеки един стадий е предопределящо за начинът, по който ще се развивате в следващите стадии. Примерно, сега при клетъчният етап, в зависимост от това какви храни приплесквахме и хапвахме, зависеше дали ще сме хищници или всеядни. И разбира се, аз успях да затвърдя... Охо! Тези искат да ме пригънат. Това не е приятно. Аз съм навлязъл в техни вражески територии, след като смагозавъра стана един от доминиращите зверове. Айде! Този индивид бе схрускан. Нищо, приятели, няма да се плашите. Това е само още един повод да еволюираме. Тръгна да ви разказвам, че благодарение на това, че по време на клетъчния етап ние ядохме много месо и много растителни храни, ние станахме всеядни. Ето сега виждате, нашият вид ще си търси ново гнездо, защото тук биологичните видове са станали агресивни спрямо нас и ние трябва да си намериме ново място, където да гнездиме, където да е сигурно за нашите яйца. Преди това обаче ще ви разкажа колко е важно нашето развитие в този стадий, Creature Stage, именно етапът на съществото. Ще ви разкажа колко е важно след мъничко. Нека само мигрираме до нашето ново гнездо. Там ще намериме партньор, с който да се чифтосваме и да родиме биологичен вид, който да бъде с по-добри характеристики от настоящия на смагозавъра. Следваме си мини-мапчето, което е естественият компас и инстинкт на нашия смагозавър. Ще изчакаме ли тези яйца, мамо? Те ще си излюпат и ще ни намерят. Ние тук сме, виждате, приятелски гнезда. Създал съм добри приятелства и дружби с тях. И затова директно отиваме в новото ни гнездо. Този стадий е много важен, защото в зависимост от социалните отношения, които развиваме с другите животни, ще се определи нашият Tribe Stage, нашият племенен етап. Ако непрекъснато изяждаме и разбиваме нашите противници, то това означава, че ние ще бъдем естествено по-воинствено племе от нормалното и нашият вожд ще има огнени гранати, подобно на тези на Изила, които да може да мята по къщите на другите племена в Орус. Ако пък сме социално животно и създаваме ето такива приятелски взаимоотношения с тези твари, това означава, че нашият вожд ще може да изстрелва фойерверки от тоягата си и по този начин да впечатлява и да се харесва на другите племена и ще може да създаваме приятелства с тях. Любимото ми, балансираният избор, ако сме на средата между докарани видове до изчезване и създадени приятелски отношения, ако сме този баланс, ако сме го постигнали, тогава нашият вожд ще е Beastmaster. Знам колко тематично звучи и ще може да опитомява зверове и да ги прави наши. Ще може да ги командваме. Ето, ние завоювахме това гнездо и бъдещите поколения ще се раждат именно тук. Чудесно! И сега е момента, в който... Охо, ела тука. Ще си направя глутница отново. Виждате, имам право на два члена в глутницата. И сега ще си ги завоювам. Ето единия. И... аре и тебе, приятел.
Няма да танцуваш. Ето, пренесохме го този пич. Сега, аз ви казах, вие знаете, че когато имате глутница, това означава, че когато нападате някого или когато се опитвате да му се харесате и да станете приятели, от другите биологични видове имам предвид, то тогава, докато танцувате или пеете, тези животинчета, другите самогозаври, ще правят същото с вас и като се биете, те ще ви помагат и на бойното поле. Наистина, какво по-чудесно от това? Време е, както ви казах, да се чифтосаме и да създадеме по-напреднал вид на смагозавра. Разбира се, през това време аз няма да говоря, защото процесът е дълъг и аз се опитвам да направя нашето създание колкото може по-хубаво. Я да видиме. Тия са ядосани. Ами, нека ги приплеснеме. Нека смагозавра се познава добре в тази територия, като върховният звяр. И нека покажем защо всички трябва да се страхуват от нас. Както ме посъветваха феновете за по-бързо действие, работя с копченцата, а не вместо да натискам тук тези атаки. Ей, няма да хапеш. Чули? Няма да ме досваш, че ще вкарам фейлния шкаф там. Виждаш ли го? Малък алфа тентакор. Сега време да хапнеме, за да се хилнеме. Моят могъщ хищник набива порции месо и се хилва стабилно. О! И с опашка удрям. Сега ще докараме този биологичен видоизчезване. Ела тук бе, пискун. Ще ти щупа ръката направо. Ако още един път ме пипнеш, ще ти щупя ръката. Аз казах ли нещо? Хванете го този летец. Сега ще ви кажа какво ще направим. Всичките от вас ми дадаха много хубава идея да направим крила на нашия звяр. И наистина ще му направим крила. Нека само извикам подкрепленията. Искам с целия легион да го атакуваме този пич. Обстрел, момчета. Свалете го тентакрола. Имам летящи създания в моята група животни. И този пич просто няма къде да избяга. О, във водата! Защо така се обърка, миличък? С моите създания ще те разорим. О, айде, край. Отиде. Оттегляме се, момчета. Свършихме си работата. Идвайте след мен. Вижте го това животно. Това е Epic Creature, между другото, с 250 живот. С него най-добре да не се заяждате. Всъщност то не е Epic Creature, то е Rogue Creature. Има разлика. Epic Creature'ите са като King Kong и Godzilla, огромни са. А това е Rogue Creature, то е отцепник, то си живее като единак. Са много могъщи зверове. Не е разумно да се разправяме с тях. Те са еволюирали по свой различен начин. Сега ще ви покажа как нашия смагозавър ще извади крила. След хиляди години еволюция, нашият смагозавър се е чифтосал с тези малките отц, които имат крилца. И виждате им формата. Вследствие на това чифтосване, много от смагозаврите са, им предвид бъдещите поколения, са наследили общи гени между смагозавър и това нещо тук, а именно крилата и способността за летеж. Сега на малко по-забързан кадър и акомпанирано с изключителните саундтраци на Epidemic Sounds, ще ви демонстрирам как вследствие на процес от милиони години нашият смагозавър е еволюирал с крилца, наследени от това животно.
Дами и господа, демонстрирам ви развитието на нашия звяр. Ето еволюцията, която нашата твар претърпя след чифтосването с един изцяло нов биологичен вид. Вече можем да глайдваме. Не е перфектен летеж, но е напълно достатъчно. И изключително съм горд, че имам такива прекрасни интелигентни абонати, които дават такива брутални идеи. До сега 3 пъти съм играл на играта, 1 път почти съм стигал до края, но никога не съм искал да направя създание, което да може да лети. Вашата идея беше брутална и ще му измисля много подобаващо име, но преди това нека да тестваме силата на нашото зверче. Нека да видим дали можем да се... Опа! Тентакрол. Това е новото ние създание, което нападахме преди малко. Нека видим колко по-мощни сме станали. И ние може да летиме вече, баце. Смагозавърът вече трябва да има име, което да му подхожда на новата същност. И с тази еволюция без проблем заличихме този биологичен вид, който ни тормозеше последните хиляди години. И той вече изчезна. Вече го няма на картата, е напълно заличен. Нека направим още един опит за социализация този път. Ето с това приятелче. Искам да се сприятелиме. Фак. Защо трябваше да е позиране? Нямаме позички. То ни гледа накриво, ако нещо пристъпи, ще се наложи да му откъсне някой крайник. Защото нашият звяр е напълно способен да мачка. Вижте как се страхуват. Пеене! Боже. Нашето пеене е ниво 3. Ей, това се казва сила. Именно благодарение на новия клюн можем да пееме на много по-високо ниво, както и танцуваме благодарение на новите крака. Само да не искат позиране, защото не сме от най-чаровните. Фак! Защо трябва да позират гадовете? Я дай ти големия. Искам да те впечатлиме. Защо си толкова скучен с това позиране? Те досват ме. За нищо не ставате, мечеца. Не желая да общувам с такъв биологичен вид. Отиваме да търсиме нови твари, защото трябва да събереме точки на всяка цена. Я да видим вас. Не! Ще ги разстрелям. Мое. Yes! В танцуването сме добри. Само да няма позиране. Добре, супер. Yes! Благодарение на социалните ни контакти, нашият звяр стана по-голям, по-едър и по-умен! Вижте колко голям мозък разви. Гордея се с тази твар. Един ден ще се научи да ходи на 2 крака, но до тогава имаме още доста време. Цялото това ДНК ни помогна да еволюираме, развихме големи мозъци, което означава, че може да прибавиме трети член в нашата глутница. Вижте колко масивни сме вече! Колко сме мощни! Яла ти! Не! Без позиране!
Няма да си говоря с вас, ако искате да позираме. Малкия! Малкия ще го впечатлим лесно. Ще ги разстрелям. Ще ги разстрелям. Това е епик кричър, хора! 1000 кръв. Мама! Дано не идва към нас. Ще трябва да отлетиме. Вижте какъв е гадняр. Скрива злобна уста. Този пич, запомнете го. Epic Science. Един ден, когато станем интелигентен вид и имаме технологични машини, ще го разстрелям. Добре, в пенето сме богове. Не! Не! Няма да си говоря с вас. Фак! Отлитайте, легион. Колко сме станали бързи обаче. Колко сме станали подвижни. Друго си е да си част от могъщата хвърковата чета на Смага Кинг. Това е много интересно животно, вижте го. Не, стига с тия мизерите. Добре. Дано си продължат така. Фак. Не. Ще трябва да се еволюира още явно, за да развием такива чарминг елементи. А до тогава, след като не иска да стане по лесния начин, Смага Кинг, върховното животно в този район, ще се наложи да локализира някаква елементарна твар и да я прегази. Точно така. Ти ще си моята жертва. Съжалявам, приятелче, но избра грешното стадо от Смага Кингове. О, миличкия! И какво ще правиш по въпроса, бе? Малък маляк? Занимаваш се с върховния хищник в този район. Ерго, нямаш шанс. Ти си следващия, Ларси. Ела тук. Смагозавърът ще те смаже. Или както е новото име, Смагоптерос. Добре, приятели. Тези ги изгазихме. Я да видиме. Трябва да има още обаче от това малко стадо. Защото... Май са нови крила. Не са. Обаче може да спринтираме. Друго си е да си Смагоптерос. Смагоптерос, пардон. Вижте колко величествена твар. Добре. Защо не виждам повече от тези твари обаче? Мога да разбера. Няма значение. Имаме 185 точки, няма ни стигнат за нищичко почти. Но... Опа! Космически кораб. Вижте какво намерихме. От време на време може да попаднете на извънземни летящи кораби, паднали на тази планета. Също така може да видите метеорити да падат, дъжд да вали. Доста яка игричка, няма спор. Засилваме се към гнездото на смагоптеросите. А по пътя, виждате какви неща намираме. Много са важни тия скелети. Нека се извисиме и пикираме. Охо! Майте с това нещо. Ролктор. Е много мощен и ще ни изгази.
гнездото на смъгоптеросите. Сега ще ми сменим името. И ще направим тези малки антенки, за да може да сме галантни и чаровни бойци. И така. Ето. Нов вид крилца. Без да се замисляме, директно ги поставяме тук, защото изглеждат хипер яко. И сега ще продължим с еволюционния процес. И така, нека да му сложим полагащото си име. Така, това се едно не съм го написал. И смъгоптеросът е излюбен. Виждате колко масивен звяр, вече с 46 хелф. И аз реших да не се занимаваме с тези глупости, с чаровни неща и истории. Просто винаги съм предпочитал да сме мощни бойци. За жалост, най-вероятно няма да сме Beastmaster в серището, обаче за сметка на това ще сме възможно най-мощните бойци. Тия пичове също са еволюирали. Искам да намерим нещо, което да приплеснем. И да прекратим това епизодче, демонстрирайки пълната мощ на смъгоптероса. Вижте, вече лети доста по-нависоко, доста по-умело. Ще вземем и последният стадий от крилата и по-напреднала човка, клюн за следващия епизод. До тогава, разбира се, някой се излюпи, бе. Нищо. Третият от стадото ще го прибавим някой друг път. А сега, нека да намерим срещу кого да тестваме бойните си способности. Малките пичове, които само правиха ползи и не желаяха да се присъединят, време е да заличим техния клан. Атака! С рогата директно. Миличкия бива претопен. Не знае откъде му е дошло. След стотиците хиляди години еволюция, смъгоптеросът е развил изключително здрав клюн, който може да смазва кости и да изяжда костния мозък в тях. Което го прави, разбира се, още по-интелигентен, находчив и ловък хищник. Виждате какво прави с малките сини пичове. Право ги претапя и директно се насочва към останалите от тяхното стадо. Предизвиква алфа мъжкарен двубой и заедно с неговите зверове в глутницата го разкъсват на парчета пред останалите членове на този вид. Разбира се, че изглежда жестоко, но такава е природата. Тя тества създанията си, като ги противопоставя едно срещу друго. Единствено най-силните
успяват да се задържат живи и развиващи се в този постоянно променящ се свят. И така, мисля, че доказахме пълната мощ на нашия Смагоптерос. Нека сега той кацне на полагащото му се място. Или пък не. Вижте го. В полет. Велик звяр създадахме с вас, който няма да спре да се развива скоро. В следващия епизод най-вероятно нашето създание след още няколко милиона години ще успее да се изправи на два крака. Ще развие мощни предни лапи, с които да може да хваща предмети. Ще стане още по-умно. Ще тича по-бързо. Благодарение на дългите си крайници. Дългите задни крайници имам предвид. Шиповете на опашката му ще се развият. Рогата също. Клюнат и крилата ще се променят още много. Не забравяйте да гледате следващия епизод, в който нашият Смагоптерос ще се превърне в съвсем различен хищник. Ето го, малкият пич, Бейби Смагоптерос, се присъединява успешно към моята глутница и ще се научи да бъде част от прайдът на най-великите хищници в тогавашната история на Орус. Благодаря ви за епизода. Прекарайте един уникален ден. Чао, чао!